Добро утро на всички! Събираме се при Драгоман, за да завършим и последния етап от нашата кампания "Дари мартеничка на сънародник от Западните покрайнини". Кампанията по събиране на мартениците беше изключително успешна. От цяла България. Прочел съм лично всичките писма. Хиляди писма получихме. По едно време вкъщи беше нещо страшно. От пликове, планини с пликове, торби с мартеници. И тези хиляди писма, които дойдоха, съм чел лично изключително мили, изключително любезни, изключително приветливи. Направо човек, като на някои даже сме плакали сигурно с жена ми, казвам ви съвсем сериозно, когато ги четохме. Но това, което ми направи впечатление, е любовта, с която всички сънародници се отнасят към нашите оттата границата останалите. Сега ще отидем да се запознаем и с тях, да установим контакт, така че гледайте ни, защото денят ще бъде дълъг и интересен. Виктор Стоянов съм, приятно ми е и се радвам, че ще бъдем заедно днес. Ще бъде хубаво да раздадеме, както каза Ивайло, мартеници по хората в Цариброд и в Пирот. Честита баба Марта! Идеята ни е да минем сега по главната, да подариме на хората. Честита баба Марта! Да сте живи и здрави! Поздрави от България! Честита баба Марта! Поздрави от България! Живи и здрави, да сте много мерси! И вие да сте живи и здрави! Живи и здрави! Заповядайте! Честита баба Марта! Поздрави от България! Ми сме комшии, да ни дойдете по-често. Идваме, как да не идваме. Така и трябва. Идваме често. Събрали сме мартенички от цяла България, хора ни изпратиха и казаха да носите поздрави там на нашите приятели. Мерси много на всички поздрави. Честита баба Марта, заповядайте. Щяхме да ви Заповядайте, поздрави от България. Не се притеснявай. Направихме кампания по телевизия Евроком и поканихме хора от цяла България, който желае да изпрати мартеници с поздрав за Босилеград, за Цариброд, за Пирот, за Бабушница. И имаме над 12 000 души се отзоваха от цяла България с пожелания. Ученици, вижте, където са писали децата, пенсионери, всякакви хора се отзоваха и казаха да носите много здраве. И ние за това сме дошли. Ето и още една. Бъдете здрави! Честита баба Марта! Поздрави от България! Заповядайте! Ето е и баба Марта. Имате ли си мартеница? Айде, честита баба Марта! Живи и здрави! Честита баба Марта! Да сте живи и здрави! Заповядайте! Ето ти още една в пликче. Заповядайте, живи, здрави да сте. Тези премиери. Това е от наши зрители на телевизия Евроком, които като разбраха, че ще идваме във вашия културен дом, казаха да носите там на нашите приятели. Благодарим за това, че ни приехте най-вече и за това, че имаме възможността да сме на този празник заедно. Drago mi je da ste došli i da praznik slavimo zajedno. Svako dobro vam želim i pozdrav televiziji koja nam šalje на зрителите на Евроком. Евроком.
Престояне постаджиче, и не мой ширитая поста. Не мой ширитая поста, и не мемориаргатето. Тене мисалю за днеска, и тия миса и за утре. Я не ширятая поста, и дати моряргатето. Ширятая поста и за най-крайното девойче. Милой мале не сполито, пойду, милой мале не сполито. Там си найдох едно девойче, там си найдох едно девойче, пременено милой мале надъхнено, пременено милой мале надъхнено. Иди мале, подирай го, иди мале, подирай го, милой мале, дали ще дойде, потирай го, милой мале, дали ще дойде. Ой, док, мили сине, ой, док, мили сине, мама иска мили сине много нящо, мама иска мили сине много нящо. Иска папти синджерали, иска папти синджерали, иска пръстен мили сине Бормалия, иска пръстен мили сине Бормалия. И папути кондорали, иска вино мили сине от Рапини, иска вино мили сине от Рапини. Ние сме група за автентичен фолклор при Народно читалище Възраждане, село Баничан, която изпълнява типични за селото автентични баничански песни, които се стараеме да запазим от поколенията назад за поколенията напред. Защото ако не се съхрани автентичността, тя се загубва. Ти не ми говориш като някой от Баничан или от Гоце Делчев. Откъде си? От Баничан. Оттам си? Да. А така ли говорят там? Това ли е диалекта там? Да. Сериозно? И при изпълнението на песента се усеща диалекта
по който си говорим и така се изпълняват и автентичните песни. Значи всъщност има доста разлика с околните села, така ли? Има, защото те се изпълняват, като се запее песента, тя не се пее с широко отворена уста и завършва винаги на «ъ». В автентичните баничански песни няма изразено «а». Забелязахме дейността, която вършите, така много се вдъхновихме да се включим и ние за тази кауза за 1 март, да дарим и ние мартенички на нашите българи тук в нашите покрайнини. И това, което на мен направи впечатление, е, че радостта в очите и на възрастните хора, и на някои от младите, как така пламенно, нали, се зарадваха и за малко и да се разплачат като не дадеш мартеничка, нали. Коя е най-емблематичната песен, която сте подготвили днес да чуем? Най-емблематичната песен е «Майка на слънце думаше». Това се води като химн на нашето село, мога да кажа. Майка на слънце ли думаше и заёда, и слънце ли заёда, да не тъкълнат ли йорачи, гидиле по ниви, да не тъкълнат ли дечица и дечица, гидиле в лучица. И когда се майоле заёдам, и днеска са жално нажалено. Руса била, малка и мома, руса била, китка брала, руса била.
Zaštirite, štirjam gora, zamrežajte, mrežam polje, zamrežajte, mrežam polje, tafanajte, lodgi dio. Добър вечер на всички. Радвам се да ви видя толкова много тук, че уважихте тази прекрасна вечер. Това бяха нашите приятели от фолклорна група Тувча. Те са от село Баничан. Тяхното читалище се казва Възраждане и пеят автентични баничански песни. Тяхното село се намира на границата между Пирин планина и Родопа планина и е взело по-малко и от двете планини и затова тяхното пеене е така уникално, самобитно и различно. Да ви разкажа малко повече защо сме тук и как се озовахме тук всъщност. Един ден, както стоях в телевизията, понеже аз съм телевизионен водещ по телевизия Евроком в България, и ми звъни телефона, поглеждам, обажда ми се професор Иван Гаврилов. Това е един от най-големите изтъкнати български хирурзи, но той развива огромна благотворителна дейност и помага на читалища, на църкви, на деца дава стипендии, на училища и така нататък. И той казва, тук сме с Виктор Стоянов от Фондация Македония, а той ми разказва за бабушница. Там имало много прекрасни хора. Не можем ли, Иво, да измислим нещо, да им подарим един концерт с твой оркестър Шевица и да ги зарадваме? Казвам, професоре, речено сторено. Да измисляме една дата, която е по-близо. Между другото, Виктор Стоянов е тук. Ето го и той стани да те видят хората. Виновник. И аз си казвам да видим една дата и да го правим. То една работа се върши или веднага, или то отлагаш ли така, дай някога. Речено сторено, решихме 1 март да е датата. Хубаво, ама казвам, ще отидем на 1 март в Брушница,
Ама може ли пък да не занесем по една мартеница? Нали? Това е традиция за здраве. Ние вярваме баба Марта, че ни носи късмет, щастие. И реших, говорих с собственика на телевизия Евроком, казвам, дай да запишем едно малко клипче, ще го завъртим по телевизията, който иска от България да подари една мартеница и да напише едно пожелание. Ама да е от сърце. И като заваляха хора едни мартеници. Значи казвам ви, в къщи по едно време жена ми щеше да ме изгони, разбирате ли. То мартеници, ние не можем да минем в коридора. Значи преди да тръгна, ги смятах към 12 000. Тя остана да ги смята след това. Цяла България като взе да изпраща мартеници. Ама с пожелания, разбирате ли. И аз викам, абе то бабушница, нема толкова хора от нея, как ще носим ние 12 000 мартеници, на кой да ги дадем там, те трябва хората... Не става. И решихме. Изпратихме за българите в Бесарабия. В Молдова има българска общност. Изпратихме за Македония. Изпратихме лично. Днеска бяхме в Димитровград, в Цари Брод бяхме днеска и там минахме по главната улица. Дадохме за 2 училища за всички деца. След това отидохме на Пирот, на пазара. И там на хората дадохме, не може да си тръгнем. Гонят ме с едно шише ракия единия, другия носи някакви там мезета, третия направил домашно сладко. Напълниха ни багажника хората с продукти. Толкова мило, толкова приятно. Към нас се включиха, ето и баба Марта, аплодисменти и за нея. Те са от Перник. Читалище Седмошавица. И те казват, разбрахме от телевизията, ще ходите в Бабушница. Да дойдем с вас. Елате, разбира се. После се обадиха тези приятели от Баничан, които видяхте. Може ли да дойдем и ние да ги поздравим хората? Елате бе, сърце да е широко. Нали за това е? Да протегнем ръце през тия планини, дето ни делят, да махнем тази граница. Ние сме едни и същи хора навсякъде по света и освен, че нося поздрави от цяла България за вас, това, което виждате в момента, ще бъде записано и се записва, горе има камери. И на 3 март ще бъде излъчен вечерта по телевизия Евроком този концерт, така че цяла България ще получи пък поздрав обратно от вас. Така че аплодисменти за всички наши зрители. Благодаря ви за гостоприемството. Благодаря на Културен дом Бабушница, които така с отворени обятия ни приеха и веднага се отзоваха и с всичко ни съдействаха наистина тия хора. Златни хора. И дай Боже, следващия път пък вие да дойдете при нас, имаме си контакти вече и да общуваме, защото това ни прави човеци. Планина с планина не се събира, човек с човека се събира. Весело изкарване с песните на оркестър Шевица и на добър час! Дует Бисера и Лидия отново с нас, с оркестър Шевица. Благодаря ви, че сърцато приехте да се включите в нашата инициатива. И ако не се лъжа, една от вашите първи песни записани, именно от тук. Така ли е? Точно така, това е песента "Сяйна месечина". Много сме щастливи, че сме едни от малкото българи на територията на България, които я пеят, защото това е песен много разпространена тук в Западните покрайнини и се надяваме да зарадваме жителите, които ще бъдат наши зрители днес. Ние се чувстваме тук много добре, знаете, като у дома си.
Добър вечер на всички! Честита баба Марта, честит празник! Благодарим, че сте тук сред нас. Ние сме Бисера и Лидия, оркестър Шевица и за нас е удоволствие да бъдем тук и да ви заразим с една хубава наша народна музика. Хубава беляна, песен е запяла, вода си разлива, цвете си полива и си кита свива. Че я люби млад Стояна Ергенделия, че я люби млад Стояна още люти Карамия. Китка свива, китка Вероника, здравец и глика, че в село пече, капало добие и хоро се бие. Че я люби млад Стояна Ергенделия, че я люби млад Стояна още люти Карамия. И Биляна на хоро ще иде, либе да си види, китка да играхме, мома да открадне. Че я люби млад Стояна Ергенделия, че я люби млад Стояна още люти Карамия. Бисера и Лидия, оркестър Шевица. И специални аплодисменти за Иван Йосифов, който е създателят на тази песен, а тя спечели най-голямата награда на Пирин Фолк тази година.
Бисера и Лидия. Благодарим.